Здравейте, приятели! Аз съм WeedBG. Здравейте, приятели! Аз съм WeedBG и днес ще ви покажа как стоят нещата с моят Steam аккаунт. Така, както може да видите, аз имам CSGO. Точно така. Вече имам CSGO. След малки оговорки с един приятел, той ми даде картата си, аз му дадах 25 лева, купих си играта, върнах му карта и така нататък. Но това са други неща, които на вас няма да ми е интересно да чувате, да слушате. Така че, който иска да ме добави в Steam аккаунта, името ми Weed714, естествено. Аз съм тревопушач и тук виждате игрите, които играя: Transformice, Team Fortress 2, Fallout 3, Game of the Year Edition. Тази игра си я купих, когато ето тази събота неделя, която мина, бях с класа на екскурсия в мола в Пловдив и от Pulsar Games си купих играта. Като видях изискванията, минималните при това, пишеше Windows 8.1 64 бит. 64 бита. Моят лаптоп поддържа този Windows и тези битове. Сега може да ви покажа. Ще спра дотата, за да ви покажа ревюто на играта. Така, play и сега да го очаква някой момент. Настъпи. Точно така, Fallout 3 спря работи. Пробвах 50 пъти 50 неща за да пусна играта, но така и те не проработиха, така че тази игра просто беше залба на 20 лева. И ако сте с Windows 8, не си купувайте играта, но това е тъпото, защото ако сте с Windows 7, също не си я купувайте. Сега ще ви покажа защо. Game of the Year Edition. Fallout 3 не поддържа Windows 7. Аз съм пълен идиот. Аз съм прочел, не поддържа Windows 7, а не съм прочел Entwaiter, което означава, че играта не поддържа Windows 7 и по-късни версии. Майко мила. Добре, идиот съм. Да, 20 лева на вятъра, но както е, няма значение. Поддържа Windows HP, Windows Vista. Много ме е интересно как това е играта на годината, като поддържа само Windows HP и Vista. Може да видите иначе колко е готина играта. Но ако сте тъпи като мен, да не прочетете Windows 7 Entwaiter, ето това нещо, ако го бях прочел, нямаше да дам 20 лева на вятъра. Но както е, няма значение. Нали се предсакали вие аз. И какво друго? В момента се тегля Dota 2. Дидите слонте падамейки, CSGO. Направих този клип само за да ви покажа, че вече имам CSGO. За да видите профила ми, който искам може да ми добавя, втори левел съм. Имам CSGO 2 карти, ако ги продам, ако ги направя на скъпоценни камъни, ще дигна трети левел до половината, но няма да ги продам, защото няма ги правя на скъпоценни камъни, защото пак ще си купувам играта, само че като подарък за един приятел. Но това няма значение и вас не ви бърка. На вас ви бъркаше само какъв идиот съм. Но няма нищо. Може да видите, имам 6 от 147 ачайвмента, а тук имам 23 от 513. Точно така. И това е всичко от мен. Надявам се клипът ви е харесал, да се смели на простията ми. Ако е така, може да се абонирате за мен, да харесате клипа, да оставите един коментар и до скоро!